Добър ден, вие сте с обедната емисия новини на Военния телевизионен канал. Ето и по-важното до този час. Два военни хеликоптера изпълняват задачи на река Дуна в мащабно учение Сарекс 24. Израелски удари по Бейрут. Мащабно учение за търсене и спасяване на пострадали при авиационно произшествие и ликвидиране на последствията от него по бреговата ивица. Сарекс 24 се провежда по поречето на река Дуна в района на Русе. В учението вземат участие служби от няколко министерства, като в него задачи изпълняват и два военни хеликоптера. Учението Сарекс 24 се провежда на територията на местността Стълпище в землището на село Мечка, област Русе. Два военни хеликоптера участват съвместно в учението с катери на граничната полиция. Една от основните цели е да се провери и подобри степента на подготовка на ръководните служители, длъжностните лица и участниците в учението за оценка на обстановката и взимане на правилните решения при ограничаване и ликвидирането на последствията при катастрофа на въздухоплавателно средство. Предварително беше разработен сценарий, с който бяха запознати всички участници, както и алгоритъм за действията им. Тази година идеята е да се види как действа системата при авио произшествия на вода. Военновъздушните сили се включиха с екипи и техника от авиобазите Крумово и Чайка. Над 6000 машини за гласуване са инсталирани до момента. Това съобщи заместник-председателят и говорител на ЦИК Росица Матева във връзка с предстоящите на 27 октомври в неделя предсрочни парламентарни избори. Очаква се процесът по инсталиране на изборите да приключи до утре. Виждате процеса на инсталиране на машините в действие. Зад нас се инсталират машините за страната. До момента са инсталирани над 6000 машини. Едновременно с това се извършва и проверката от държавните експерти, които са 50 на брой. До момента са проверени повече от 2000 машини от вече инсталираните. И този процес ще продължи до края, докато приключи процеса на инсталиране на машините. След като бъдат инсталирани, надяваме се, че този процес ще приключи до утрешния ден в началото на деня. Ще даде разрешение Централната избирателна комисия да бъдат разположени по рампите, които са зад вас, първите машини, които ще тръгнат утре на обяд за най-далечните места в страната. Най-късно ще тръгнат в събота сутринта машините за София, които ще бъдат разположени в събота в секционните избирателни комисии. Приемането на декларация на втория ден от срещата на върха на БРИКС в Казан, Република Татарстан, показва, че Русия не си осигурила международна подкрепа, нито е създала алтернативна структура за сигурност, каквато Кремъл желае. Казахстанската делегация споменава войната в Украина само веднъж. В декларацията се казва, че всички подписали страни трябва да действат в съответствие с принципите на хартата на ООН, включително разпоредбата за зачитане на териториалната цялост. Отбелязва се, че държавите от БРИКС приветстват уместни предложения за посредничество, насочени към осигуряване на мирно уреждане на войната чрез диалог и дипломация. Украина подчерта, че принципите на устава на ООН са основен път, чрез който може да се постигне мир. Украинското министерство на външните работи заяви, че декларацията показва, че Русия не е успяла да изнесе своите възгледи за промяна на световния ред и архитектурата на глобална сигурност към държавите, участващи в срещата на БРИКС. Държавите от БРИКС не са обединени около войната на Русия, вероятно защото много от тези страни подкрепят принципите на хартата на ООН. Службата за външно разузнаване на Украина по подобен начин оцени, че срещата на върха на БРИКС няма да доведе до одобрението на международната общност на алтернативна система за международни отношения, която Русия иска. Индия, Обединените арабски емирства, Бразилия и Южна Африка са се противопоставили на трансформацията на БРИКС в антиамериканска коалиция. Израелски удари около Бейрут са унищожили 6 сгради. Става дума за най-малко 10 експлозии в предградията на града. Част от световните агенции смятат, че те са най-озащучените в района от началото на войната.
Въздушните удари дойдоха 40 минути след като Израел предупреди хората да се евакуират от две сгради в района, който се намира близо до складове и активи на Хизбола. Израелската армия отказа да коментира вида на използваното оръжие. Сирените за въздушна тревога бяха активирани в централен Израел, след като снаряди бяха изстреляни от другата страна на границата с Ливан, съобщи израелската армия. Бяха пуснати сирени в редица райони в централен Израел заради снаряди, изстреляни от Ливан към израелската територия, се казва в изявлението. Хизбола заяви в изявление в сряда, че нейните ракети са ударили военна фабрика в предградията на Тел-Авив и твърди, че бойците й са убили повече от 70 израелски войници в сблъсъци с израелските сили. Израел твърди, че е загубил около 20 войници в Ливан от началото на сухопътните операции и още около 30 при атаките на Хизбола срещу Северен Израел. Днес в рубриката ни Дезинфорадар ще ви запознаем с руската дезинформация относно охраната на украинския президент Володимир Зеленски. Според руската дезинформация, докато украинската армия започва да се разпада, Володимир Зеленски е защитен от неонацистки елитни бригади. Каква е истината? Това е смесица от няколко повтарящи се прокремълски дезинформационни разказа за нацистка Украина и неизбежната победа на Русия във войната, предназначена да подкопае съпротивата на Украина и да оправдаят руската агресия. Етикетирането на противниците на Русия като нацисти е много често използвана прокремълска техника за дезинформация и е използвана от Русия, за да се опита да оправдае нахлуването си в Украина, представяйки го като операция по денацификация. Русия прекара години в подготовка на информационното бойно поле преди пълномащабното си нахлуване, като представянето на Украина и нейното правителство като нацистка хунта е една от най-видните характеристики за дезинформацията. Твърденията за разпадащата се украинска армия не са подкрепени от реални доказателства. Към момента на описанието на този случай, октомври 2024 година, въпреки известен напредък на Русия в Донецк, най-вече поради превъзхождащата огнева мощ на Русия и по-големия брой войски, Украина все още контролира над 80% от своята територия и около 780 квадратни километра руска територия в област Курск. Чрез представянето на украинската отбрана срещу агресията на Русия като неуспешна кауза, крайната цел е да се подкопае международната помощ в подкрепа на Украина. Всички текстове от Дезинфорадар можете да видите в отделна секция на нашия сайт armymedia.bg. Това бяха по-важните събития до този час. Тези и още актуални теми от деня може да намерите в сайта ни armymedia.bg и в профилите ни в YouTube и социалните мрежи. Сега следват прогнозата за времето и спортните новини.